скарат до тепката. Английска соло. Българщина, какво ти се случи на тебе? Защо превъртя? Маняк, взех една... Всичко почна от една половинка и свърши на цял пакет. Не наркомана мръсна. Мръсен в формата наркоч. Да бейсите ръката с скотч. Тяна, тази циганка, пориш ли е като за последа всеки път? Не, педал. Няма, не Коя дейш. циганка, бе, Коя педал? циганка? На коя циганка? Педал! Федерация! Тя не отхапи и пръста, където ма сочи брат и макълне. Педал! Федерация, чакай, сега то спочнах да го разпозна. Има ли кафяв стак? Тихо, на къде съм, бе? Да, браво. Българчина, има ли кафяв стак за вадене? Какво? Имаш ли кафяв стак? Ето го и колегата. Кафяв стак си имаш ли, педал? Българщина, кажи, береш ли къби в Англия? Слушай. Събирам. Имам кафяво, 8 лева и 12. Кафяв Ти си стак. картофейн, аз ли съм антигофрейн? Айде, Ти ще купиш. Але, брате, на къде отидеш, бе, Стоян? На закуските сме. Няма да му казваш къде. Давай. Ще им гледам. На витрината. Към витрината. Да. Отивам да пачкам, аз да Дай, покажа да. на проститутките как работя. Аз, когато съм на джама. Давай. Не, бе, мене си. Дай. Не, чакай, аз. Ти Айде, бе, какво чакай, вземеш ти? Ти не можеш да разпределиш средствата. Айде, бе, Павел. Аз искам твоята Абе, средства. жена, тази кола от кой ви е дадена? Тази кола от кой ти е дадена? Моля? От мен. Тази кола от... Тая кола ме полицай ли е или? От мен. Яница, нейната велвет, скайлила в баница. Да, кафяв стак. Дай, че виаграта ма дрънчи направо, ще зачука в колата, направо ще пръста с урата. Леко с клина. Не, Бълза не иска. Ти разсъждава какво прави, защо. Сляза. Взема да сляза и не ти предам зараза. Българщината не е наред в главата. Така. Жена мръсна гадна, не мога да направиш две набиранки. Халка. Нема няк. Ти не ставаш за никакъв хуй. Хем за бури не става от тебе. Точно ти И точно аз. имаш глоба 3 пакета пълни с бяло. Аз съм се завил с таки лобното одеяло. Шанел Уай. Стояне? Да. Днеска има ли някакъв материал? Материал има винаги, но аз почва да го продава, не да го взима. Така ли? Тя? Да. Яница, каква е, брат? Каква ще ти играе? Дясната ръка, брат, или тя ще носи пакета? Яница е на Ал Пачино сестра му, която даваше корабийките на ония на Дон. Бе, но ме пораснаха ушите, ама някой ми стана, май ми се смали главата. Ужас, станаха долу кези и бах. Или това е от виаграта. Брат, той е от флекса. Ушите ми са червени от Има ли виаграта. кафяв стак? От виаграта, тая му оби ръба е още една четвъртина. Брат, знаеш какъв знак ще й дам? Оправи ли апартамента? Стоян, мисия, нов дом. Баща й платил 700 евро за моето, за Хю Джакман вилиците, влязаха върху лака направо. Всичко се смели. Тая какво купи, бе? Тая нищо не направи. Баничка и босички. Чакай, ти нищо не купи. Баничка, бе. А ти какво с мармарала? Ай, тръгвай към този. Не, как към който Брат, е. Тяна, Още един. Стояне от... Такс. Имаш точно ти имаш мисия да се върнеш на Яница с черната баница апартамента и да участваш в Стоян мисия нов дом. Газ. Така, ние с нея наехме нов и точно ние ще се блъскаме Него внимавай по да празници. Добре, Стояне, Айде. обявявам ти